Сега светна една червена лампичка, друго не правя. Виж как ти лопа оная работа. Я че върви това. Горяча. Ми като не виждам нищо, то нещо червено свети, ама аз не мога да разчита какво пише. И развали клипа с този коментар. Ще го изтриеш после. Така може да напръскаме с водичка да ти стане. Ай, слагай туча вече. А като се пръсна ли? Ще да върти обратно. Не, точно. Чакай сега да снимаме резултата. Тя пък сянката ми пада. Чакай. Буруно стана там. Руменце, я вземи тези двете чашки да ги изплакнеш. От чай ли са, от какво? Добре, добре. Сега ти кажа, че аз лично нищо не виждам, защото ми свети слънцето тук. Една идея, този край трябва леко да се вдигне с около 3 см, да. Виж толкова. Тук е тежестта, е тук. Хубаво, вие се знаете. Аз да кажа. Стига то на работа. Да го свършвам ли клипа? Сега пак го натискам. Той ще има продължение явно.